Невена и Янчо Янкови се запознали в София. Любовта им пламнала на университетската скамейка и на 17 септември 1972 година сключили брак в Димитровград. Той предложил по традиционния начин, а тя веднага казала да. Беше много хубава булка, добричка булка. И така, хубава булка. Вече 50 години двамата са щастливи заедно. Отгледали две деца и се радват на 5 внучета. Казват, че брака им е безкрайно успешен, а тайната е в разбирателството. Много сме щастливи, защото тази година ние правим 50 години, синът направи 20 години семейен брак, дъщерята 10. Изобщо годишни ни. Преди всичко да се слушваме в другия, да бъдем добри, да ни избухваме, да се поделяме и хубаво, и лошо. Вие нещо, какво още? Нашето е компромис от двете страни. Семейство Янкови бе се 37-те двойки, които днес подновиха брачните си обети. Инициативата бе на община Димитровград, а церемонията води лично кметът Иво Димов. Съгласни ли сте да продължите пътя, по който вървите вече 50 години заедно, в любов и взаимно уважение, като съпруг и съпруга? Съгласни ли сте? Да! Тогава на здраве и горчиво! В Димитровград за първи път събират семействата, които празнуват 50 години семейен живот. Това са хора, които 50 години живеят в хармония, в разбирателство, в взаимно уважение. И според мен е редно да отразим тази тяхна златна сватба и точно по този начин да отправим послание към всички нас, включително и младите хора, че няма нищо по-ценно от любовта. Всички двойки получиха и специални подаръци от община Димитровград. Освен бутилка вино, кмета поднесе на всяко семейство акта за сключен граждански брак. До момента хората бяха видели документа само един единствен път, при вричането си във вечна вярност. Той трябва да се съхранява в архивите на общината цели 130 години. Това е от нашите архиви. Регистър на гражданския брак. Не онзи, който те получават и си го пазят, а това е в архивите на общината. По традиция всички отбелязаха годишнините си с първи златен танц.